Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Милана Левиева Сойер. Днес честваме историческия принос на нашата страна за спасяването на българските евреи от Холокоста. Коментар по темата очаквайте след малко. С официална церемония в Брюксел стартира конференцията за бъдещето на Европа. Председателят на комисията Урсула фон дер Лайен прикани всички граждани да споделят своето мнение в каква Европа искат да живеят и да обединят сили, за да я изградят заедно. Ние ще се вслушаме, след което ще действаме, обеща фон дер Лайен. Предаването ни в петък ще ви запознаем по-подробно с тази инициатива. Еврокомисията обяви също, че е договорила за страните членки 4 милиона допълнителни дози от ваксината на Pfizer-BioNTech. Вижте сега другите важни новини от света днес. Ръководителят на германския експертен орган по използване на ваксините Томас Меркенс подкрепи руския препарат Спутник V и посочи, че вероятно той ще бъде одобрен от европейския регулатор. На национално равнище Спутник V вече одобриха Унгария, Словакия и Чехия. Брюксел не изключва начало на преговори за закупуване при искане на поне 4 държави членки. Базирана в Швейцария фармацевтична компания първа в Европа договори производството на руската ваксина в Италия. Според руската страна вече са сключени сделки за производство и с други заводи в Испания, Франция и Германия. Париж отрече споразумение с френска компания и заяви, че в страната няма обект, който да покрива руските изисквания. Република Северна Македония от днес въвежда полицейски час между 22 и 5 сутринта за период от 2 седмици, съобщи нашето външно министерство. Вътрешният транспорт работи нормално, информира посолството ни в Скопие. Заведенията са отворени до 21 часа, но обекти на летища, бензиностанции и хотели са на редовно работно време. За български граждани няма ограничения за влизането в Република Северна Македония и за транзитно преминаване. Всички гранични пунктове и летища в страната са отворени. Румъния не планира затваряне на страната за великденските празници, но удължава извънредното положение и затяга вечерния час, който ще започва вече в 22 часа вместо в 23. Президентите на Турция и Русия участват чрез видеовръзка в церемония по полагането на основите на третия енергоблок на първата турска ядрена централа Акую. Там ще работят общо 4 реактора, всеки с мощност от 1200 мегавата. Централата се изгражда от Росатом край пристанище Мерсин на Средиземно море. Първият реактор трябва да заработи след 2 години, когато Турция ще чества 100 години от основаването на републиката. В завършен вид при пълна мощност централата ще генерира 35 милиарда киловатт-часа и ще покрива 10% от нуждите на Турция от електричество. Президентът Ердоган заяви, че инвестицията е позволила на страната му да осъществи най-големия си пробив в енергетиката. Русия забави скоростта на социалната мрежа Twitter с 100% за мобилни устройства и с 50% за стационарни заради неотстранено забранено съдържание. Регулаторът не изключи пълно блокиране на платформата. Цитират се призиви за самоубийство на малолетни, детска порнография и информация за употреба на наркотици. През последните години Русия затяга регулацията на интернет, което поражда страхове от ограничения в китайски стил, отбелязва Reuters. Няколко правителствени сайта, включително на Кремъл и на парламента, днес бяха недостъпни за някои потребители, но властите отрекоха връзка с мерките срещу Twitter и обясниха проблема с техническа повреда. 30-годишна жена влезе в новините от Лос-Анджелис със зрелищно бягство от полицията с кола. Заподозряната навлизала в насрещното движение, минавала на червено и ударила поне 10 коли. Развръзката не дошла и след спирането на колата беглец. Шофьорката е отказала да излезе близо час. Полицията счупила прозорците с несмъртоносен изстрел и впръсквала в купето сълзотворен газ. Изненадващо първо излязло 9-годишно момиченце, което се оказало на задната седалка. Не е ясна връзката между детето и задържаната. Властите проверяват дали е била под въздействието на упойващи вещества или страда от психическо заболяване. У нас и по цял свят днес честваме спасяването на българските евреи от нацистските лагери на смъртта през Втората световна война. На този ден, преди 78 години, е спряна депортацията на 50 000 евреи от старите предели на България, след среща на депутата Димитър Пешев с тогавашния министър на вътрешните работи Петър Габровски. По темата ще говорим сега с нашия посланник в Израел Румяна Бачварова. Добър ден, посланник Бачварова. Разкажете ни най-напред какви чествания бяха организирани в Израел тази година. По традиция тази годишнина винаги се отбелязва. Добър ден, здравейте.
Днес отбелязахме за втори път пред паметника на българските спасители в Тел Авив Яко. Тази дата пристигнаха много представители на българските организации, хора, които са били очевидци на събитията и техните наследници. Самият паметник е паметник близнак с този, който се намира между университета и Народното събрание. Той беше открит преди няколко години тук и стана едно място, на което българската общност се събира. Много е вълнуващо това събитие, защото виждаш хората, които действително са участвали в тези събития. Днес имахме възможност да чуваме разказа на двама души, които са били събрани със своите родители в Пловдив и които са усетили еуфорията от последвалото освобождаване и цялата радост, която споделиха с нас. Ние също отбелязваме паметта на депортираните евреи от Тракия, Македония и от Пирот. Това е наш морален дълг. И един от участниците изсвири пред останалите песен, която е била изпълнявана, пеена от хората, пята от хората, които са в влаковите композиции, са били депортирани. Много вълнуващо събитие. Това, което ще бъде различно тази година, е, че по инициатива на посолството ние ще отбележиме тази годишнина и ще се поклоним пред паметниците на спасяването, които се намират в Хайфа, в Ерусалим, пред Българската гора. И ще посетим института Яд Вашем, където са отбелязани местата, на които са били населени евреите в България, в Гърция и в Македония. Ние току-що показахме на картина, която вие не виждате, именно мемориала Яд Вашем, изключително вълнуващо място. Кажете, продължава ли за наследниците на българските евреи в Израел да бъде личен този спомен, независимо, че много от хората, които са преживяли тези драматични събития, вече ни напускат, защото сами виждаме годишнината е вече 78. Да, хората, които имат преки впечатления и са преки участници в тия събития, намаляват. Но това, което установявам тук на срещите си с представители на българската общност, израелските граждани, че всъщност се разширява кръга на благодарността, която тези хора таят и изразяват при срещата си с мен като посланник на България и в отношението си към България. Много вълнуващо е да установиш, че въпреки, че събитията са били преди толкова много време, паметта за тях е запазена и изключителната благодарност, която по всеки повод и по всяка една среща се изразява към България и българския народ. Това е благодарност, която аз много бих искала да предам на България, на българите, за да усетите те това уникална, тази уникална емоция, да видиш хора, които съзнават, че дължат живота си, живота на техните деца и наследници, на героизма на българския народ. Със сигурност този исторически факт за спасяването на българските евреи белязва отношенията между България и Израел, между България и други държави с големи еврейски общности, като Съединените щати. Доколко в момента това е важно във вашата работа? Това е основа на моята работа и изключително много ми помага, защото веднъж на политическо ниво този факт се признава и се оценява изключително много. Не е имало среща на високо ниво, на ниво президент, премиер или парламент, който да не се спомене ролята на българския народ, българската общественост, българската православна църква за спасяването на българските евреи. Това отваря вратите за последващите инициативи и за всичко това, което българската страна желае да направи сътрудничество с Израел. Но може би най-силният импулс идва от благодарността и отношението на израелските граждани към България. Те обичат България, обичат да идват в България, пътуват с целите си семейства, а тези, които нямат нищо общо с България, знаят много добре, че българите имат това предимство да са благославени тук.
Както всички ние, така и вие в Израел живеете под знака на пандемията от COVID. Кажете, как се отразява масовата вакцинация в Израел на мерките срещу вируса и на статистиката на COVID случаите? Масовата вакцинация и нейните резултати са една от големите гордости тук в Израел. Никой не може да отрече уникалното постижение за около 2 месеца и половина. Бяха вакцинирани над 5 милиона граждани. И това създаде условия да се постепенно да започне отварянето на обектите, отменянето на мерките, което прави живота доста по-различно, отколкото беше преди последните няколко месеца. Защото тук държавата на практика живее затворена от края на септември миналата година. Вакцинацията е един успешен модел за справяне с COVID-кризата. Ние много сме говорили и работили по тази тема. Има засилени контакти между нашите експерти на политическо ниво, между нашето министерство и израелското, за да можем да стигнем до момента, при който ще бъдат увеличени пътуванията между България и Израел. Вярвам, че това ще стане, защото още лятото имахме такива положителни знаци, като България едностранно разреши само с тест на израелските граждани да пътуват. Това се оцени като висок жест. А сега се уточняват техническите подробности около сертификациите за вакциниране. Вакцинираните граждани в Израел имат ли повече възможност за социално общуване, за движение? Разбрахме, че има такива намерения в държавата, но не знам дали те са осъществени. Ами те са последните няколко дни могат да бъдат осъществени. Всеки един от вакцинираните се и изчакали 2 седмици, получава така наречения зелен паспорт, който при поискване може да влезе. Но моите впечатления са, че дори да има такова масово отваряне, хората реагират предпазливо, всички носят маски, всички си мерят температурата при влизането в търговските обекти и в заведенията. И заведенията всъщност не са толкова пълни, колкото ги познаваме от времето преди кризата. Това е голям урок за всички и мисля, че никой не се отнася тук лекомислено към. Аз ви благодаря за вашия коментар, госпожо Бъчварова, и ще следим събитията в Израел с внимание. Междувременно Чили стана новият световен първенец по вакциниране. Южноамериканската държава вече изпревари Израел по броя на имунизирани от глава на населението. Като цяло обаче, COVID-статистиката на този континент е доста тревожна. Още новини оттам в материала на Емилия Запартова. Чили успя да сключи договор с Китай за препарата Синовак и бързо получи над 34 милиона дози. Над 21% от населението на страната вече е вакцинирано. Въпреки добрите показатели на вакцинация, броят на заразените в Чили остава много висок, с понад 5000 души заразени дневно. В опит да се овладее разпространението на заразата, в столицата на Бразилия беше наложен вечерен час от 10 вечерта до 5 сутринта. Мярката е в сила до 22 март. Жителите изразяват задоволство. Мисля, че вечерният час е една от необходимите мерки в опит да се намали риска от заразяване с коронавируса. Според експерти, болниците в Бразилия са пред колапс заради случаите на COVID-19. Това важи за по-големите градове в страната. Над 80% от интензивните отделения са пълни в столиците на 25 от общо 27 щата на южноамериканската държава. Над 90% от капацитета на тези отделения са запълнени в столицата в Бразилия, в Рио-де-Жанейро и Сао-Пауло. Особен риск представлява бразилската мутация на вируса. Епидемиолог дори заяви, че Бразилия е заплаха за човечеството. Страната регистрира над 266 000 смъртни случая и 11 милиона случая на зараза от началото на пандемията. По смъртност от COVID-19 Бразилия е на второ място в света след Съединените щати. Въпреки това, бразилският президент Жаир Болсонаро се противопоставя на карантинните мерки и на съветите на експерти за борба с вируса. Нощ на протести преживя Атина.
Няколко хиляди души се събраха в един от кварталите на гръцката столица заради полицейско насилие по време на арест на млад мъж преди няколко дни. Напрежението се покачи бързо и се стигна до сблъсъци с полицията. Джедан Дорао разказва. Квартал на Ясмирни Фатина заприлича на бойно поле. Коктейли Молотов летяха към полицаите, които пък отвърнаха на демонстрантите със сълзотворен газ и водни оръдия. Напрежението на планирания като мирен протест бързо достигна точка на кипене. Около 5000 души се събраха в гръцката столица на демонстрация срещу полицейското насилие. Поводът – побойнат младеж, арестуван преди дни. Според органите на реда, младия мъж е отказал да сътрудничи и е нарушил противоепидемичните мерки. Кадри, разпространени в интернет обаче, показват привидно непредизвикан с нищо побой с палки от страна на полицаите. По случая вече тече проверка на прокуратурата, но това не успокои напрежението сред жителите на квартала, които се събраха пред местното полицейско управление. Около 200 души се опитаха да штурмуват сградата. Пострадали са 4, сред които и един полицай, който е с опасност за живота след удар по главата с камък или друг тежък предмет. Тези сцени на насилие, на които станахме свидетели в Атина, не бива да се повтарят. Трябва да си извадим поуки от факта, че един наш сънародник, един млад полицай, е с опасност за живота. В моменти като този е необходимо да бъдем по-спокойни и умерени. Обръщам се към младите хора, които са предопределени да създават, а не да разрушават. Заслепени от гнева си не можем да постигнем нищо. Мицотакис обвини предшественика си Алексис Ципрас в безотговорно поведение заради призивите му към гърците да излизат на протести в момент, в който в страната има пик на нови случаи на COVID-19. Гръцкият парламент се събира днес на заседание, за да обсъди зачестилите случаи на агресия по време на протести. И година след своето начало, COVID-епидемията влезе и в музейните колекции. Историческия музей на Института Смитсониан във Вашингтон подготвя специална изложба, в която ще покаже първият флакон от ваксината на Pfizer, поставена в Съединените щати. Тя е инжектирана на Сандра Линдзи, медицинска сестра в интензивно отделение в Нью-Йорк. Музеят ще покаже също и вакцинационната карта на Сандра и служебната й карта от болницата, както и, разбира се, снимки от събитието, една от които виждате тук зад мен. Дано скоро да можем да запазим и експонати за музея, които да разказват за победата на човечеството над COVID-вируса. А вие бъдете здрави и останете с БНТ и с България в 60 минути. Довиждане!